Здравейте и добре дошли в едно ново видео. Аз съм Ангел и след последното видео, т.е. след първото видео, реално погледнато, се случиха едни обстоятелства, така че не можех да снимам. Видеото беше на 30 юли, след което няколко дена след това се разболях. Подробности. При което след тия дни всичко е наред. И последните няколко седмици доста интересни работи така се случват към това какво програмирам главно. Тъй, че само това мога да разкажа. Плюс още някои други неща, извън програмирането. Но няколко приложения правя, които може би, т.е. не може би, а със сигурност ще има снимки по екрана за това, което обяснявам. Едното приложение е Exam System, нещо като школо, едно време, което се ползваше. Другото е един плеер, който е за музика, който е като Spotify подобен. Той също много интересен. По няколко седмици горе-долу ги правя тия проекти и ми е доста така интересно да се задълбочавам да ги правя. Проекта, който е за Music Player, е с AWS или така наречените Amazon Web Services. Ще покажа едно клипче, сега може би ще върви за този проект. И проекта, който е за Exam система или така нареченото школа, както аз си го представям горе-долу. Е най-обикновена база данни и тази база данни после се навързва с предната част, така наречения фронтенд, който потребителя после ползва, но накратко. Тъй много нови технологии, много нови непознати неща и отчасти познати неща, които съм ползвал, ги преизползвам в тия проекти. Релационни бази данни. И новото нещо, което уча за фронтенд, е React.js, което е, ако не се лъжа, библиотека. Мога да се поправя след това, като го обработвам, ако не е библиотека, но мисля, че е библиотека с много неща вътре в нея. Много интересни неща могат да се правят с React като цяло и много модерно изглежда всеки фронтенд, който се прави с React. Тъй, че да, полезно е, така мога да го кажа. Намираме се в Манастирки, западната част, в която след малко ще видите кадри, колко изключително много се презастроява. Обикновено обикалям тук, защото по принцип е спокойно около тия строежи, които са в момента, защото няма заселени хора, защото те първа почват да се строят тия блокове. При което имам чувството, че със сигурност ще се застроява адски много, което не е хубаво принципно и в същото време е хубаво, защото много хора ще се населят, но положението е такова, че става блок върху блок и започва да не ми харесва особено, но такова е каквото е положението. Тъй може би това, което исках да спазя първоначално, да качвам по едно-две видеа на седмица, не се получи. Но ако наистина се отдам на това да снимам по-често, наистина може да стане. Така че мисля уикендите, примерно, като имам възможност, да снимам със сигурност и да преразказвам горе-долу какво се е случило през седмицата, защото последните няколко седмици, тия 3 седмици, които горе-долу 3 седмици, където нямаше видео след първото, не се случи кой знае какво е интересно, освен тия проекти, които, както казах, ще ви покажа
видеа за всяко, след като го обяснявам там преди първите минути. Снимки или видео за това горе-долу как изглежда. При което ще си остава акаунта, в който са ми профила, в който са ми проектите. Може да се видят, не ми е проблем, тия проекти не са за някакво публично ползване от някаква компания, училище или нещо такова. Правих си ги просто така за себе си, така че всеки може, нали, да ги погледне, няма абсолютно никакъв проблем за това нещо. При което да, ако наистина се отдам на това, както казах, да снимам по-често, по едно или по две видеа на седмица, примерно събота и неделя или само неделя, би било много по-интересно и много как да кажа, по-интригуващо, така че да има контент, който да се качва и да е интересен. Между другото, да, само за 2 секунди кадър, за 2-3 секунди кадър е така на планината, защото е изключително готино в момента, както е слънчево. И наистина смятам, че може да се получат нещата, ако почна да снимам по-често. За трети път се повтарям, нали? Съжалявам. Да. Като цяло, след няколко секунди може би ще видите кадри от около блоковете, колко много е презастроено. Това, което преди малко казах. И ще продължава да се строи супер много, защото срещу нас строят един блок малко по-нагоре в квартала, по която улица съм аз. Строят още блокове, при което още нагоре има празно пространство за още някакви декари блокове. Така че изключително много се презастроява този квартал. Положението не е хубаво, но няма какво да се направи, може би. Нямам никаква представа как стоят нещата. Дали може да се спре това презастрояване, не може ли да се спре. Но може би не зависи по-скоро от нас. Но е такова, каквото е, както казах. Да, нямаше видеа няколко седмици. Завръщат се. Наистина ще се старая да снимам съботи и недели, примерно. Нещо такова. Обикалям в рамките на една пътечка, защото ми е най-удобно тук да снимам, понеже пак правя някаква кратка разходка, нали? Все пак и в края или някъде, да, най-вероятно в края, да си следя на часовника маршрута, по който обикалям. Ще ви сложа една снимка какъв маршрут съм обикалил, при което в момента ще слезна някъде малко по-надолу или по-скоро обратно по-нагоре, за да пусна дрона малко по-високо, да заснеме колкото се може повече от тия блокове, за които приказвах. И тъй. Сега ще обърна нататък, напред и нагоре, при което ще видите някакви видеа отгоре. И това ще е като цяло. Но да, наистина съм хайпнат обратно да снимам, защото като цяло от много време ми се снимаше. И нямам търпение. Да. Нещо, което ще да спомена е пътуване, което ще е следващия месец, края на следващия месец, който също ще снимам, но ще го оставя, няма да разкривам все още докъде е. Да, няма да разкривам все още докъде е, но да, ще снимам оттам, така че ще е интересно също оттам
Много ще е по-различно. Не съм пътувал в чужбина от 2020, от 5 години. Така че заради това главно нямам търпение да отида в чужбина, нали, малко на почивка, малко по на разнообразие. И тъй, качвам се нагоре и след което след този кадър, след тази част на видеото ще видите кадрите отгоре и после ще се крием. Тъй де, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате и ще се видим в следващото.